Добър вечер, приятели! Искам да ви запозная с Уиги нинджата. Ето е тук, спи в момента. Тя не спи, тя е будна, ама тя е хитър боец. Прави се на заспала и с едно толкова те нагътнича. С едното ухо и като им пелегатор го пъна. Вижте, внимателно я гледайте. Да, Уиги нинджата, тя има скрити таланти. Сега вижте и го колко отпуснат. Покажи другото. Колко е штръкнал. Да, тя синото слуша, с другото не слуша. И пази тишина. Прави се на умряла лисица. Да. Очи нищо не вижда. Вижте, колко е заспала. Обаче, ако знаете какъв е боец, майко. Да не ме чува никой. Нищо да не се чуе да се казва. Тук спи Уиги нинджата. Сега ще ви кажа на кой е способна Уиги нинджата. Тя тук спи аз погода малко да я тренирам и помежду си, защото аз съм мастър нинджа шеф. Тренер. Мастър нинджа шеф тренер. Всичко съм аз. Не. Не вярвате, ама. Сега ще видите коста. Сега тренирам Уиги нинджата. Уиги нинджата първо не е Уиги нинджата. Тя е от поколението на Уигеса, Индустриеса, Нормалидеса, Поколенеза. Да, това е цялото име. Ама Уиги е по-простичко. Да. Защото аз другото е сега да мъркайте да го повторя, няма да го повторя. И да искате не мога. Трябва да се върна записа. Да, сега. Уигенеза, Улигенеза, Улиандитриеза и Унифрутиеза почти успяха, ма пред фамилията малко сбърках. Уигито ще ви покаже не си способности на изкуството не на мастера Шаолин. Не. Мастера Шаолин. Ряпа да е мастера Шаолин. Мастера Шаолин, колко по-късно е създават. Уигито знае много по-големи тънкости от кунг-фу. Се пуко. Не. При нея такива работи няма. Тя не обича да прави се пуко. Тя направо коли кратуко, ръкото, кракато, коримо и да. И сега Уигито Уигуди събуди се баци да ти направи на тренировка на нинджавските истории. Ай, събудиш. Събуждай се. Мърдата клас. Сега тя малко не обича тя, ама аз пък ще я карам, защото тя трябва да тренира. Тя е каква пълничка станала. Ой. Така, слагаме съществото по гръб. Чакай, мълчи. Мълчи. Видиш, ще я слушай. Ще ти направя се пуко. Ще направя към харакири да минаваме. Я! Видяте ли как ме ударя? Нинджа. Едно, и две, и три, и четири. Ай, ставай да тренираш. Няма да се правиш на Марзелио. Едно, две. Я!
Ха! Я! И нинджа. Уиги нинджа. Прави. Тайното движение, бавното заблуждаващо движение на очите на хората. Така прави, така. И после знаете ли какво прави? Яу. Лети крака му. И пау! С един крак. Отършат си край. Да. И Уиги нинджата продължава сега тук. Вижте сега какво прави. Уиги нинджички. Тя сега се прави, че играе. Уиги нинджички. Хоп. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Я! И като ги подкара брат, направо им скъса газовите. Уиги нинджата. Моята приятелка. Уиги нинджата. Ела да цункаш, бати. Айде, ела цункай, бати. Бати, маймун. Уиги нинджа. Какво ти стана?